Здравейте хора, аз съм MrLexRBG и отново сме тук с една веб игричка, която се казва Чат с кучето. Честно казвам, ми стана доста интересно, като я намерих, какво точно означава това. Чат с кучето. И кучето тук не излиза, ау, вярно ли? Това е някакъв въпрос. Написах си името и тук сега трябва да напиша отговор, буквално да си разговаряме с куче. И сега ще му напиша ЗДР. ЗДР MrLexR. Какво си правиш? Вау! Стане отговор. Снимам. Кучето си поглежда Ролекса, долепа ухото до него, поглежда го пак и го изхвърля в кошето. Кога ли някой ще направи един свестен часовник? С тези космати лапи не мога да тъта. Какво? Да, ще е добра идея да си купиш нов. Не! Уха! Това е отговорът 2017. Не! Защо? Кучето отново нищо не разбира. Добре. Защо? Ами просто така. Просто кучето не иска да си купи нов часовник, при положение, че стария, или там не разбрах, е някакъв скапан. Добре. Добре. Хайде на разходка. Какво ще стане са? Изпратиде. Пак ли бре? Какво ви става днес? Понякога с дни не се сижда си така. Мале! Хора, това куче тук дига големи скандали, бе! Кое е това тук се? Кучето изслива и е доволно от вас. Това са тук чувствата му. Сигурно, не знам какво е. Добре. Ще стоим. Опа. Вкъщи на топло. Ето само това остава. Даде. Знаеш, ти знаеш. Прав си. Прав си. Нищо не знам за кучетата. Знам, че не знаеш. Добре, сега вижте как почерня тук. Нещата не вървят на добре. Песа ви мрази. Това е много лошо. Муцка, обичкам те. Брррр, 8 рррр. Направо страхотно. Мър. Кучето подхвърля кокълче на MrLexR. На, яш! Да видиш какво е да си куче. Добре. Много си хубав. Бре. Айде сега пък и ти. Сарай, пес. Много съжалявам. Кучето ляга по гръб и иска MrLexR да го почеш по корема. Ама сега ми се омилкваш. Значи хора, това куче накрило. Добре, обясните ми какво означава едно куче да ме гледа накрило. Това звучи много странно. Явно главата му тежи и то просто на една страна и тъй си ходи. Добре. Да не ми се сърди. Защо? Защото те харесвам. Като куче, естествено. Май само ти имаш добър вкус. Така, имате подход към кучетата. Това куче ви обича и е готово да направи всичко за вас. Огладихме нещата с това куче, хора. Значи, това е много вярно. Много е вярно. Напротив. What the fuck? What the fuck? Какво? Какво искаш да ми кажеш сега?
Странно. А? Такос? Мърлексър е сладур. Оу. Тенкс. Това... Кучето започва да киха и да трие Муцуна с лапи. Това не е добре. Това не е добре. Значи, болен ли си? Кучето има кучешка тения. Фак! Кучето е тъжно! Куче, не дей! Не дей! Не дей! Обичам те! Не ти вярвам! Защо е куче? Ама аз те обичаме, сладур! Казах го просто така, нали? Що да не си с просто бъче? Какво? Що да не се избудалкаме с простото ботче? На него какво му пука? Добре, чакайте, става ли лао? Значи сме гладни. Добре. Искаш ли храна? Не! Не си ли гладен, бе? Не искал храна, ти ще ви... Уха! Иска ли питане? Какво? Една парджола ще свърши работа. Кучето гледа как Мърлексър му носи една прегоряла... Стига, бе! Аре, стига, бе! Ще я хвърля. Няма ли някой да се смисли над мен и да ми даде нещо за ядене? Не знам, искаш ли Боб? Може би искаш Боб? Мърлексър, чакай, че нещо ми влезе в окото. Ау! Дай да ти помогна. Това куче тук прави големи драми. И нищо не казва. Защо не говориш, бе? Що не говориш, бе? Кучетата не говорят. Ам сега, защо ми говориш? Мейби, кучетата не говорят. Ами как да ти кажа, и аз не знам. Хора, този пес ще ме умори. Този пес ще ме умори. Направо не знам кой иска. Какво искаш? Не питай. Добре, хора, тук приключвам клипа, защото няколко пъти питам кучето какво иска. Им предлагам храна, разходка и часовник дори, но той просто е някакво мега капризно куче. Довиждане от мен, аз бях Мърлексър. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипа.